Добър вечер с новините. Да видим най-напред водещите новини за четвъртък, 8 август. Pojedino domaćinstvo u selu Gojindol već mjesec dana bez vode. Fontana u strogom centru već godinama van funkcije. Treći uzastopni porast Balkanskog u pripremnom periodu. U toku prijavljivanje za otvorenu zabavnu školu fudbala. Sutra sunčano i toplo uz umeren jugoistočni vetar. Малко са местните общности в Димитровградско, които могат да се похвалят, че на територията си имат 6 резервоара за дистрибуция на питейна вода. Въпреки това, вода на чешмите в Gojindol няма. Ovo je jedan od rezervoara preko kojeg se meštani sela Gojindol snabdevaju vodom. Ali i on nije dovoljan da zadovolji potrebe Gojinčanja u ovim teškim letnjim mesecima. Da, dobro ste čuli. 5 rezervoara u društvenoj svojini, odnosno u vlasništvu grupe građana i jedan privatni ima selo Gojindol. Ipak to nije dovoljno da ova prigradska mesna zajednica u letnjim mesecima ima redovno snabdevanje pijaćom vodom. Rezervoari su građeni u drugoj polovini prošlog veka, za eksploataciju su korišćeni izvori koji nemaju dovoljne kapacitete da zadovolje naselje kakvo je Gojindol danas. Kada je naša ekipa bila na licu mesta, vode na seoskim česmama bilo je samo u kućama koje se nalaze u nižim delovima ove prigradske mesne zajednice, koja danas broji oko 500 žitelja. U mahalama koje se nalaze u višim delovima sela, vode nema već mesec dana, što život posebno otežava starijem stanovništvu. Jedna od njih je i Božana Milanov. Ima sigurno veće mesec dana da nema. Donosam i donosišem kupenu imam za pijenje. Staru imam natočenu, kad imaše sam natočila u teko. Da nešto properem od staru tu vodu. Inače nema. Teško je žiteljima Gojindola. Mnogi koji nemaju privatne bunare snalaze se kako ko može, kaže Trojanka Dimitrov. Snalazi se koji nije imamo u dvorište pa dajemo na svu malu. Svi toče tuka. I to je to. Mnogi su na svoje bunare ugradili hidrofore, pa tako trenutno nemaju problema sa vodom, ali imaju sa strujom. Hidrofori koriste električnu energiju, pa su im tako narasli računi iz elektrodistribucije koje sada ne mogu da plate. Problema ima još: bašte, plastenici, travnjaci. Pa boga mi i to možda se desi negde, ali ne znam, ne sam išla nikomu u dvorište da vidim ko raboti i što. Svaki je nasadila, a otkude vadi ne znam. U selu se sve više zagovara ideja da se i Gojindol kao i susedne mesne zajednice povežu na gradski vodovod. Da li javno preduzeće Komunalac ima tehničke mogućnosti da odgovori molbama i zahtevima meštana Gojindola, upitali smo direktora Sašu Aleksova. Trenutno nema mogućnosti da to reši, znači to bi se rešilo na način sledeći: jednostavno proširenje kapaciteta mreže u selu Željuša i dorada mreže do Gojindola. Praktično to su druga ili treća faza koje bi se nadovezale na izgradnju rezervoara u Belešu. Znači on je tehnički primljen, ima kapaciteta, ali moramo završiti mrežu do kraja. Do tada žiteljima Gojindola ostaje jedno jedino rešenje: hidrofori и високи рачуни за струju. А проблемът с тока със сигурност няма да имат отговорните за фонтанът в центъра на града. Монументалната постройка, възникнала по време на реконструкцията на Балканска улица, вече от години не работи. Za 6 godina postojanja, fontana na trgu doktora Zorana Đinđića veći deo svog veka provela je van svoje osnovne funkcije. Građani su odavno prestali da provode vreme na ovom mestu, koje je prvobitno zamišljeno kao centar okupljanja, nešto kao sat na Beogradskom trgu Republike, Niški konj ili Pirotski komarac. Ja sam Cvetan, penzioner, šetam se unukom i prosto me je sramota kad pogledam ova mala ukrasna stvarčica u gradu da preko cele sezone da ne radi. Mislim da je to sramota, da nisu to velike pare koje to nisu dozvolili da se to uradi, ali mislim da je to jedna opšta nebriga. Iz opštinske uprave dobili smo informaciju da je za fontanu odskora zadužena Direkcija za urbanizam i izgradnju. Kako saznajemo od stručnjaka, problem je u nefunkcionalnoj pumpi koja izbacuje vodu, a traga se za novim rešenjima kako bi fontani najzad ponovo bila vraćena njena osnovna namena. Temperatura u Dimitrovgradu je trenutno 32 stepena. Za to vreme fontana u strogo centru grada ne radi već nekoliko godina.
Da li će nadležni uskoro uspeti da vrate fontanu prvobitnoj nameni, ostaje da se vidi. Do tada mogla bi da joj se promeni namena pa da recimo bude fontana želja. Сред 11-те участници в тазгодишния пленер по Гановски манастир участва и известната художничка Надежда Кутева, дъщеря на прочутия български композитор Филип Кутев. Художничката Надежда Кутева е с богата творческа биография. Завършила е Национална художествена академия в София и специализация в Вашингтон. Рисува натюрморти, пейзажи, фигурални композиции и изследва българското фолклорно богатство, имайки предвид факта, че е дъщеря на известния композитор Филип Кутев, създател на едноименния фолклорен ансамбъл. Това е едно голямо задължение, не само за мен, за моята сестра също, която от 19 години е директор на ансамбъл Филип Кутев и ансамбъла 2 пъти е бил тук в тези години. Както знам, посрещнат с изключително радушно и с много голям възторг от българите тук. Но това е една огромна отговорност, защото когато имаш баща, който е постигнал нещо сериозно и голямо в неговата област, ти винаги се стремиш към него и фактически винаги оставаш назад и изоставаш, така че отговорността преди всичко е огромна. Кутева бе особено очарована от атмосферата в колонията, от жерлото на Ерма и средновековния Погановски манастир. Каквато и гледна точка един художник да погледна, и не само художник, просто действително вдъхновението е огромно. Да не говорим за пейзажа, който заобикаля този манастир. Ако някой е позабравил Алеко Константинов, то минавайки между тези тунели и изключителните скали, които висят в страхотни структури, не може да не си припомни това есе, шедьовър Швейцария ли, което е написано именно за този пейзаж и действително се почувства така, както се е чувствал великия Алеко преди повече от 100 години. А на въпроса ни дали отново ще се завърне в магията на това духовно и културно съкровище, тя отговори. Това място, където се оказа, че се чувствам повече българка, отколкото в България. Това го казвам най-открито в тази обстановка, с тези хора, с нашия домакин. Така че, ако е рекал Господ, с радост ще дойде пак тук. Надежда Кутева е лауреат на бройни награди. Има на 30 самостоятелни изложби в България и в чужбина, а творбите й се намират и в много частни колекции. Интервюто с Надежда Кутева ще излъчим тази вечер в 21 часа и 30 минути. Традиция се наставlja. Двадесет прва меđunarodna likovna kolonija Pogановски манастир od 1. do 10. августа. 12 ликара iz Srbije, Bugarske, Hrvatske, Italije i Danske. Organizator Centar za kulturu Galerija Metodi Meta Petrov. Pokrovitelj opština Dimitrovgrad. Членовете на творческите работилници в библиотеката Детко Петров продължават с дейностите си. Творбите, създадени в проекта «Хайде да творим», гражданите на Димитровград ще имат възможност да видят на съвместната изложба на 20 август. Литературното творчество ще бъде публикувано в 4-та поредна книга, чието печатане подкрепи застрахователната компания Дунав. На финала на проекта ще бъде представен и първият анимационен филм, създаден в работилницата. Участниците в проекта Симона Александров и Борис Ранчев от 22 до 26 август като представители на Димитровград ще участват в Международната школа за анимационни филми във Враня. Следват спортни новини. Футболистите на Балкански претърпяха трета поредна загуба в контролите, след като вчера в спортния комплекс Парк бяха надиграни от сливнишки герои от югозападната В група с резултат 4-2. Първите 20 минути Балкански имаше превес в играта, но без 100% голови положения. Въпреки това резултата откриха гостите след пробивно по десния фланг и точно центриране. Владислав Бахаров бе точен за 1-0. След още едно разбръкване в домашната защита, Мариан Хаджиев в 32 минута отвои аванса на сливничаните.
Същият футболист още веднъж се разписа в 38-та минута след лошо изпълнение на странично хвърляне на Александър Илич. 3-0 за сливнишки герой. Не лоша игра на Балкански бе възнаградена 3 минути по-късно. Капитанът Александър Нацков направи пробив от дясно, а центрирането му засече с глава непокрития Бранислав Иванов за 3-1, резултат с който приключи първото полувреме. Смените и в двата отбора резултираха с напълно равностойна игра във втората част на матча, но след добре организирана на контратака на гостите в 72-та минута, Владислав Бахаров с хубав удар прати кълбота зад гърба на Ненад Милчев и повиши на 4-1. 6 минути по-късно капитан на Балкански Александър Нацков изпрати извеждащ пас към преди минути влезналия в игра Владимир Георгиев, който с точен удар оформи крайното 4-2 в полза на сливнишки герой. Главният менеджер на сливничани Венцислав Врангелов бе доволен от играта на футболистите си. Тия контроли са много важни за двата отбора и се радвам, че ги има. Сега по отношение на матча, ясно е, да, класата в двата отбора. Ние играем от вече 3 години, може би, контроли и във всички матчове до сега, независимо от смяната на футболистите и на двата отбора, вижда се, че нашия отбор е по-класен и то е съвсем нормално според мен, защото ние играем в В група. И централният защитник на Балкански Бранислав Васов смята, че играта на отбора е по-добра в сравнение с предишния срещу същия противник. Самия период на подготовката е такъв, че всичките футболисти вече се чувстваме доста изморени. Влизаме последна седмица преди началото на първенството. Мога да кажа само, че изиграхме 2 мача с много добрия отбор на сливнишки герои. Показаха по-хубаво качество и по-хубаво подготвен отбор от нас. В четвъртия си контролен матч димитроградски футболисти ще гостуват в неделя в Ниш на отбора на Цар Константин, състезаващ се в Сръбска лига Изток, докато най-вероятно последна проверка ще има другата седмица срещу дубъла на столичния гигант Левски. За деца от Димитровград и Бела Паланка за 9-ти път, 8-ма поредна година, в края на август ще бъде организирана открита забавна школа по футбол. Момичета и момчета на възраст между 7 и 11 години чрез забавление ще се запознават с основите на този спорт. 200 dečaka i devojčica imaće priliku da se u okviru projekta Evropske fudbalske unije poslednje nedelje avgusta meseca kroz zabavu upoznaju sa osnovama najvažnije sporedne stvari na svetu, istakao je trener Ivica Markov. Nas 30 odraslih osoba radimo sa 200 dečaka, škola je, znači princip škole ostaje isti, deca su u našem gradu, mislim, upoznata već u zadnjih 5-6 godina u kontinuitetu prisutna, tako da деца се приявлjuju, mislim da još vrlo malo mjesta ima, možda 20-tak. Biće krajem, znači zadnje nedelje ovog mjeseca, 26. ne znam, 25. ili 6. avgust, 5 dana, 2 dana kod nas i 3 dana idemo dole. Velike vrućine ovih dana neće uticati da se deca iz Dimitrovgrada i Bele Palanke potrude da ispune sve zadatke. Sa druge strane, pored toga što mnogo nauče, oni se i dobro zabavljaju. Pošto se srećem dosta sa decom, ta poznanstva sete se i sa babušnicom i sa, znači u našem okrugu deca se prepoznaju po toj školi i pošto je kažem vam u našem okrugu već 10 godina prisutna i ja iz ličnog iskustva znam pošto radim i u školi, tako da deca kad odemo oni se sete prvo toga ili se, ako se bave fudbalom, dobro tu se upoznaju preko fudbala, ovo jeste fudbal, ali ta drugarstva ostanu. Podršku opstanku ove sportsko-rekreativne manifestacije koje okuplja veliki broj mladih na globalnom nivou dala je i opština Dimitrovgrad. Остава да видим прогнозата за времето. Слънчево и топло с умерен югоизточен вятър ще е времето утре. Минималните температури ще са между 14 и 23, максималните през деня 33-40 градуса. Вечерта и през нощта на запад и югозапад от страната ще се заоблачи и ще превали дъжд с гремотевици. И в събота в тези краища ще е променлива облачност, дъжд и ветровито на места с гремотевици. Температурите ще се понижат с 5 до 10 градуса. В останалата част на страната ще е предимно сухо, на изток главно слънчево. В неделя ще е променлива облачност, дъжд и гръмотевици и значително по-хладно. В понеделник предимно слънчево и топло.
Още веднъж водещите новини. Pojedino domaćinstvo u selu Gojndol već mesec dana bez vode. Fontana u strogom centru već godinama van funkcije. Treći uzastopni borac Balkanskog u pripremnom periodu. U toku prijavljivanje za otvorenu zabavnu školu fudbala. Sutra sunčano i toplo uz umeren jugoistočni vetar. Гледахте новините на телевизия Цари Брод. Лека вечер ви желаем.